Преди всичко аз провеждам един разговор с кандидата за работа при нас, лекаря, който кандидатства за работа при нас. Питам го, той ми отговаря, той ме пита, аз му отговарям и в рамките на този час, половина, два разговора аз търся да видя какъв човек е той, как се отнася към живота, какви амбиции има, в какво семейство е израснал, т.е. какъв човек. Ако преценя, че той е човек, който би се вписал в екипа, аз трябва да преценя неговите когнитивни възможности, т.е. дали той умее да учи. За тази цел му давам задача, която той трябва да учи неща, които не се учат в университета. Т.е. той трябва да научи нещо ново, нещо различно. След това сядаме, говорим на тази тема и той ми показва какво е разбрал от това, което е учил. Ако преценим, че той има нужните човешки качества и добри когнитивни възможности, ние започваме да работим заедно и в рамките на няколко месеца става ясно дали този човек е подходящ за екипа или не е подходящ за екипа.